Аз съм вашият стар господин Диско и както знаете, ние сме с молнията. Не сте с молнията. Аз съм госпожа Молнията. Да ви кажа, ние много се развихме. Имаме вече много броуъри, аз почти ги имам всичките, само ми остават още 22. Аз вече имам 43 броуъра на кръст. Аз имам 55, господин Тъндър. Или, не, обърках се, госпожа Тъндър. Натискай плей, да изръка. Да, това вече не е госпожа Тъндър, нали знаеш? Да. А ти си госпожа Лиско. Ама брат, ти сам ми каза да те наричам госпожа Тъндър. Не съм казал ти. Трябва да ходиш на учен лекар. Нищо не чуеш, нищо не виждаш. А брат, хора, искам просто да върнете видеото назад и да чуете как Тъндър каза, аз не съм господин Тъндър, а съм госпожа Тъндър. Аз съм госпожа Молнията. Хора, вас бързи ли ви да върнете видеото назад, да проверите, напишете в коментарите. Мине. Ей, ти още малко и ще ги накараш да напишат цял списък. Тато те ще написат цял списък, който е Тъндър наречили, казали, че е госпожа Тъндър. Ти пък много се оставиш, да сходиш на учен лекар. Хора, върнете видеото, много ви се моля. За да потвърдим, че Тъндър ме лъже. Така един. Не е вярно, хора. Всички го чухте, всички го видяхте със своите очи. Сега всички трябва да ходите. Тъндър, това е Тъндър, разбираше, че е очевадно. Разбираш, че очевадно, че не. Какво? Плюснува купи. Дай да си покажа как се прави. Ай, натискай. Така аз мисля да си избера някой си друг. Например, Корделиус. Корделиус е хубав. Нашите сме легендарки ли бе? Да, легендари отбор. Брат, кои две легендарки мислиш, че са ОП, когато са заедно? Корделиус, Едгар и Корделиус Спайк. Еми, брата Кроу и Леон. Леон си подхожда повече с Корделиус. Тя не знае, че Корделиус все пак понякога иска да се бие самичък. Откраднахте един. Трябва да ходиш на доктор за очи. Не е вярно! Ти си човека, който трябва да прави това, защото очите ти те лъжат. А ти трябва да отиш на лекар за просто да те оправи малко, че не може да играеш. Аз стар... Добре, Тъндър, ела ми тук да ти покажа нещо. Както и да е, хора, ние изиграхме 2 мача и реших да ти ви покажа нещо. Никога не сме решали нищо, идва тук. Ще ви покажа една яка карта, която създадох, нарече, че да е лабиринтът. Лабиринт се казва и тук лабиринт има до центърът. Ами ще играем на шоудаун, бе. Ние си гледаме тък ти карти. Добре, бе, братко, добре, бе. Аре, поканвай ме, ливна. И раза така не. Що не? Тъндър! Кофти мисля да си, че ако сега загубим, ще избера Лу, който разбива в целият матч само с един хайпер-чардж. Избери Кроу, който може да ти разката играта. Окей, хора, само да си набия малко работи и такива. О, майко. Честна да тая, ще те стрел.
Тъндър! Не! Помощ! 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 Един долу. Опа. Оп. Айде. Хора, кажете ми, Тъндър, нали трябва да ходи на очен лекар? Не. Трябва да ходиш на училище на болса. Не, брат. Човек, брат, ти нали знаеш, че един път, когато играехме заедно 1v1, аз не съм чак добър, когато играя с други, но съм по-добър, когато си играя самичък. Не, брат. Брат, това герой е по-много от моя. Как го сложа? Да, брат, логично, аз сега съм с... Да, брат, логично, моята Биби е на 20 ранг. Пропуснахте. Заслужаваш бойка. Тъндър, ти искаш ли да си създадеш чище на Brawl Stars? Бойка. Аз съм ти госпожа, ти трябва с чудър. Хора, Тъндър ти оказал това. Хора, вие го чухте, вие го знаете, вие го знаете. Ювам се. Охо, аз съм тука, аз съм главният и ще прицакам всеки човек. Не. Спасете ме, о, майко мила. Тук оформи ще пеем или ще играм просто? Тъндър, Айде вие станете снаряди. Тъндър, получих това купи от това. И аз получих купи. Да, защото аз съм да... Това е. Вече е да играя игрички. Избирам най-OP, който имам. И е време да прицакам целият рунд. Избираш най-опи героя, който е най-максен, ще загубиш най-много, както загубиш, което е много вероятно. Хора, ако не знаете, Лу има специален хайперчардж, който ще замрази всеки, когато им хвърли едно поле. Абе, хората разбират от Brawl Stars, не си им учител. Леле. А пък Тъндър, ти когато станеш голям, по какво ще направиш училище? Тък една, но Барни се опитва да ми открадне всичкият живот. Стоиш си там, като някакъв... Виждаш ли, брат, аз ги тъкам с Лу. Кръвна малкото килче. Абе, аз се въртя като един пумпол и сега ще каже чао то спич. Казах ти, брат. Всеки път, когато избирам Лу, побеждавам. Каквото и да е. Хора, да пишете в коментарите колко вие разсмяхте ли се. Не бе. Аз се раз... Искаш ти разкажа един вид. Какъв вид за животни има? Една майка завела детето си в един зоопарк и летиш ли по луня. И детето казало, мамо, виж, кокошката цъфнала. Да ти кажа ли една шега, Тъндър? Кажи ме. Знаеш ли как се превежда Brawl Stars на български? Бро. Не е вярно. Кокоши звезди. Какво? Превежда се като кокоши звезди. Бро, не е ли чикен? А той е чикен. Тъндър, да този път ще си мисли. Издети ми, ще та замразя на две. Ще седиш като моят айсберг. Едгар, бъди моя айсберг, аз ще ти бъда гаджето. Ейо, не ме... Ай, брат. Тъндър, не умирай. Моля, не ми се губят 3000 няколко много купи. Тъндър, не умирай, моля ти се. Не искам да се губя 7 купи, брат. Тъндър, пущайте ми купите.
Поне убих Динамайк. Оно, то спичо! Не се приближавам до този спич, докато нямам хайперчарджър си. И докато не дойда. И гледай, постоянно забелязваме. Как ми те срам? Постоянно? О, майко, Леон с 8 и Брок с 14. Да, брат, не знам дали ще. Тъндър, просто бяга. Аз съм лисица, аз съм бегач. Нямам никаква сила, но съм Може и да имам сила, но понякога съм такъв пич, който няма сила. Помощ! О, майко, ние живеем! Тъндър! Не беше честно, Брок беше surprise. Майко мила, Брок е опишка. Ще си го съдя, защото е surprise. Добре, хора, искаш ли да правим този видео 15 минути? Защо? Ние сме и на... 70 минути. Не може! Не, брат. Аз имам много малко памет, нали знаеш? Аз имам много. Добре, хора, хайде да завършим този видео с Тара. Мисля да избера Тара, защото ми се струва като че е яко. И ще избера... Ако спечелим, той ще си... На колко лято ще Ако спечелим, какво ще направя аз? Ако спечелим, ти ще... Ще избереш най-опи героя си и ще стоиш на едно място за да хедшотвам с пипе. Добре, брат, това ме кара малко да искам да не победя изобщо. Защото ще те е срам ли? Тъндър, ти нали знаеш, че когато ми правихме един път 1v1, аз те разбих на лабиринта? Често хора, напишете дали да ви покажа как един път Петко и Владимир са 1v1-ваха. Добре, хора. О майко, Скуйк е прекалено такъв. Скуйк е прекалено отворен. Как се прави? Тъндър, не знаеш, че аз когато трябва да го едитвам, ще ми отнеме по-дълго време. Не. Тъндър, няма да ме хедшотваш! О, не, мисля, че ще ме хедшотва. Сляпа. Всички са сляпачи. Добре. Тъндър, защо го използва? И аз ти да знам. Просто искаше да разбиеш това място, нали? За да може другата пипер да ни нападне. Защото съм прекалено добър и защо? И защото му точно това. Тъндър, аз нямам повече купи от тебе, нали знаеш? Те за нас пак е нещо. Това значи 3 шута. Плюс 0 купи! Айде, давай, прей картата. Добре, Тъндър. Хора, готови ли сте да ви покажа нашите ултра красиви мега съсибака? Ама нали знаеш? Ти ще умра ли? Хора, имаме една много яка тактика, с която разбивам Тъндър всеки път. Ама ние няма да играме добре. А какво е? Коя карта да избера? Флошен ли? Искаш да ти Добре, Тъндър. Да започваме. Тази карта всичката е с храсти. Да знаеш. На коя? Искаш да си от другия отбор?
Ако аз победя, ще трябва да ми дадеш 1 милион Robux. Ама ако ти победиш, ще ме хедшотваш 3 пъти с Пайпър. Майко, Тъндър, харчи са, започва са! О, майко! Юни ме! Аз съм само човек, който иска да живее! Не! Тъндър умирай! Тъндър! Аз съм Биби и искам да съм плей. Искам да играя с вас! Тъндър, къде са ми 1 милион робоксите, приготви? Хора, вижте, напишете коментарите. Тъндър сам прие. Приемаш ли още един раунд? Този път без тези модове за призраци. Окей. О, мисля, че той може и да ми хареса. Изчакай, искам да избера нещо поне. Angry Robot. Перфектно е. Тъндър, ще имаме ядосан робот днеска. О, майко, забрах и да го махна. Тъндър, готов ли че ти се маха всичко? Поне имам хилка за разлика от вас. Присаках ли те, Тъндър? И не той беше дурабъл. Тъндър, робота стои на едно място, не знаеш. Не искам Пайпър да ме хедшотва! Пайпър няма да ме хедшотва днеска! Роботи! Не! Живей бот! Ботката трябва само да оставя робота да тъкне и сте готов в раунда. Yes! Сега ми е позволено да си използвам хайперчарджа на вас. Да се метеш, Тъндър. Да се метеш. Вече 2 милиона робокси. Добре хора, Тъндър ма скамна. И затвори обаждането. Чао!